Твой ден продължава след рекламите. Връщаме се в кулоарите към парламента с политическите интервюта. Преди това обаче трябва да ви съобщя една нова информация. Преди малко групата на ДПС в парламента изключи 17-те депутати, подкрепящи Ахмед Доган, и гласували против правителството на ГЕРБ СДС при първия мандат. Сега отиваме директно в кулоарите, където би трябвало да ни очаква Венеция Ангова от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, госпожо Ангова. Чуваме ли се? Здравейте, да. Чуваме се. Няма как да не ви попитаме. Един бърз коментар за случващото се в ДПС. Преди малко са изключени нови 17 депутати. Това прави Продължаваме промяната, Демократична България втората най-голяма група в парламент. Да, това е точно така. За нас информацията също е нова, но подозирахме, че е възможно да се случи. Към момента оставаме на позиция от името на Продължаваме промяната, каквато изказахме на нашия национален съвет. Знаете, ние работим за това да имаме проевропейска антикорупционна коалиция, мнозинство, което, разбира се, ще търсим, но оставаме за момента на позицията, че би било трудно в този парламент. Тази нова информация ще разговаряме с нашите коалиционни партньори и, разбира се, с нашите вътрешни органи, за да прегледаме отново своето решение. След минути в твоя ден ще говорим с конституционалиста Орлин Колев, който да ни разясни каква е точно ситуацията, но вътре в групата ви вече обсъдихте ли, има ли вариант сега втория мандат да трябва да се наложи да отиде при вас като втората най-голяма парламентарна група, и какво следва от едно такова действие? Предвид, че преди минутки бе прочетено от госпожа Кирова съобщението относно парламентарната група на ДПС, за момента не мога да ви дам категоричен отговор. Със сигурност ще обсъдим и ще имаме позиция по въпрос. Сега, имайки предвид новите развития, става още по-важно да изясним има ли или няма разрив в коалиционната група на Продължаваме промяната, Демократична България, по отношение на начина, по който трябва да се действа при получаване на мандат. Сега, възможно, втори беше въпроса за трети. Продължаваме промяната сте категорични, че няма да участвате в правителство в рамките на 50-тия парламент. Само че ДСБ и Демократична, и Да България, съставляващи Демократична България, са на друго мнение. Стигнали сте до някакво изясняване на позициите или все още има разрив между лидерите по тази тема? На първо време нека да ви коригирам. Няма разрив. Разрив има в БСП, в ДПС, може би и в ГЕРБ се скоро, виждайки тази верижна реакция на разпад, която се случва. При нас има демократичен процес на разговор. Разбира се, нормално е да чуем коалиционните си партньори, нормално е да дискутираме, но до момента сме показвали, че когато става въпрос за важните решения, сме единни. Да, но това не отговаря на въпроса ми. Стигнахте ли до някакво решение по въпроса, ще участвате ли в евентуално съставяне на кабинет или ще надделе позицията на Продължаваме промяната? Смятам, че това все още е въпрос на дебат, докато не постигнем консенсус. Ние като демократична коалиция си позволяваме да имаме разномислие, но имаме единодействие. Тъй, че дайте ни възможност да проведем съответните разговори и ще излезем с нашата обща позиция. Днес, в момента, не мога да ви отговоря какво правим с втория мандат. Добре, каква е все пак вашата оценка на цялата политическа криза, за всичко, което се случва в момента в политическите партии? Виждате ли разпад на партийния начин на съставляване на въобще на политиката в България, имайки предвид, че такъв тип разриви се случват общо взето в 80% от партиите в парламента? Аз съм горда от името на Продължаваме промяната да кажа, че ние осветихме голяма част от тези зависимости. И честно да ви кажа, в началото на 50-то Народно събрание ми се струваше, че господин Пеевски е погнал господин Борисов. Но сега виждаме обрати за война вътре в ДПС, наблюдаваме тези процеси, които осветяват модела Пеевски. Дори вече не е човека Пеевски. Видяхме го и с Калин Стоянов, видяхме го днес с хората от Доспад, които дойдоха и казаха всъщност, че Елин Радев ги репресира и че използва общината като частна собственост. Тъй, че тук е моментът да запалим тази искра на национално ниво и в малките населени места и в големите градове, и да можем да вдигнем хората, които са потискани политически, и да им кажем, че не бива да се отказват. Днес видях смели българи. Днес застанаха с лицата си, с семействата си, с домовете си. Добре, госпожо Ангова, влизаме в темата за Доспад. Да ги разрушат. Влизаме в темата за Доспад. Вие сте една от групите, които подкрепят протеста на Доспад, не сте сами. Кажете ни, наистина ли тази драма с събарянето на твърденията за незаконни постройки от страна на кмета датира от 2021 година? Защото той твърди, че първо е започнало събарянето на незаконните постройки и собствениците им след това са решили да станат представители на опозиционни партии, за да успеят да спасят по някакъв начин имотите си. Вярно ли е това?
Не мисля, че аз мога да ви отговоря. Мога да ви отговоря жителите на Доспат. Но това, което виждаме, е наистина моделът на завладяната държава на местно феодално ниво. Не може селективно общината сама да фабрикува сигнали, така чуваме, след това да си ги разследва и целенасочено да репресира определени хора. Не може да бъда къщи, където хората са още вътре. И нека да ви поправя, протестът е организиран от представители на Продължаваме промяната в Смолян. Господин Карталов присъстваше днес на самия протест. Другите политически партии подкрепят доколкото е възможно, въпреки малки обрати, които чухме. Но ние вярваме в смелостта на хората да дойдат пред Народното събрание и да заявят позициите си, и те са, че искат да живеят свободно, без някой да ги притиска, ако си позволят да не се съгласяват с кмета. Частен град ли е Доспат, госпожо Ангова? Звучи като да върви в тази посока. Но докато има шепа хора, които не са съгласни, не смятам, че той може да се нарече частен град. Частен би бил, ако всички се предадат и вдигнат ръце. Видяхме, че това не е така. Продължаваме промяната. Демократична България не беше най-ясно, че Доспат се управлява по начина, по който се управлява, докато управлявахте заедно с ГЕРБ. В момента не сте заедно, вече го наричате феодал и частен град. Тези 9 месеца, в които управлявахте заедно, обаче не чухме нищо за Доспат. А той е кмет от 2015 година. Това, което се опитахме да направим, е всъщност да поставим общи цели, които бяха продължаващо присъединяване на България в посока Европейския съюз. Ние никога не сме били коалиция с ГЕРБ, никога не е било по любов. Това сътрудничество с тях беше сравнително механично, за да можем да отпушим процеси като еврозона, като Шенген, да може бизнеса да има износ, да има повече търговия, да можем да се интегрираме още повече, да може да не губим пари в превалутиране. Това бяха целите. Целите бяха да направим и съдебната реформа. И когато тази тема дойде на дневен ред, те вдигнаха ръце. И днес го виждаме същото. ГЕРБ слушат за това. Присъстваха на срещата Ангова, с хората. Госпожо Ангова, това са чудесни цели, но вие не отговаряте на въпроса ми. Знаеш ли, продължаваме промяната Демократична България, че в Доспат управлява кмет, който по вашите твърдения в момента управлява като феодал, тормози жителите на общината и извършва политически репресии? Доколкото зная, това се е засилило през последната половин година и смятам, че е една от причините това, че съществува Продължаваме промяната Демократична България и че има обединен фронт срещу тези местни феодали. Тоест, докато вие бяхте в управлението, такова нещо не е имало. Доспат беше чудесна община, но в момента... Не, най-вероятно е имало. Най-вероятно е имало. Но в момента, когато вече няма ротация, когато няма форма на някакво сътрудничество с ГЕРБ, това започва да ескалира като репресия към всички граждани, които имат свободна воля. Видяхте, има представители на различни партии. Обвинението на кмета на Доспат в нашия ефир беше, че има десетина човека от Доспат, които имат своите претенции към него, най-вече частни и лични, и че другите хора са заблудени. Включително той твърди, че на протеста пред парламента има платени, по 100 лева ни обяви той, платени граждани, на които има платено, за да протестират. Със сигурност от наша страна няма такава организация. Ние сме абсолютно против плащането за каквото и да е право. Смятам, че няма как да заходи тази тема господинът кмет на Доспат по друг начин и в момента се опитва да атакува отново тези хора, което не му прави чест. Добре, много ви благодаря. На гости ни беше Венеция Ангова от коларите на парламента, представител на промяната Демократична България. Чухте най-вече най-важната тема от преди малко. ДПС изключи 17-те си членове, подкрепящи Ахмед Доган. И това ги прави третата най-голяма парламентарна група в парламента. Това означава, че Продължаваме промяната Демократична България е втора политическа сила. Не знаем точно как ще се развият нещата, дали Продължаваме промяната няма право да получи вторият мандат в момента. Чухте на Венеция Ангова, самите Продължаваме промяната Демократична България не знаят. Продължаваме натам, надяваме се скоро да разберем. Подредбата на парламентарните групи в парламента е променена, както ви обясних. Това съобщава от трибуната на парламента ръководещия за заседанието заместник-председател Росица Кирова. Причината е, че парламентарната група на ДПС изключи от редиците си 17-те депутати, подкрепящи Ахмед Доган. Да чуем и видим как стана това. След това се връщаме в студиото с коментар.